Gem Auto представя Mercedes-Benz CLS 400 Deformatic от 2019 година. Луксозен спортен седан с перфектен баланс между мощ, комфорт и елегантност. Автомобилът е в идеално състояние на реални 169 000 км. Автомобилът разполага с всички екстри за модела. Head-up дисплей, 360 градусова панорамна камера, кожен салон с подгрев и обдухване, подгряващ мултиволан с пера, Burnmaster аудиосистема, амбиентно осветление, Keyless Go, LED фарове, шибидах. Автомобилът е нов внос. Колата разполага с сервизна история и сертификат за техническо състояние. Пълна прозрачност за състоянието на автомобила. Възможност за проверка в сервиз. Получавате подарък, регистрация и пълно обслужване от Gem Auto. Възможност за лизинг с първоначална вноска от 9999 евро. 100% одобрение само с лична карта, без доказване на доходи. Gem Auto. Адресът на лукса и качеството.